Здравейте, аз съм Бела Димитрова от Binar.bg. Втори ден от кампанията "Споделяме музика, емоции и култура". Следват много музикални срещи с фънк, с поп, с фолклор. Останете с нас, гледайте ни! Парчето се казва 4D. За съжаление Део, Лео и играта ги няма в момента, но ви праща специални поздрави. Део, Лео, Рафи играта. От ръката в ръката остава само бравата. По всичко взето вчера, днес ми е рева главата. Вече обаче съм си наредил нещата и ми дреме. Загубости от цялото време. От Бали се премествам в Непал и на всичката матрица генерално казвам чао. Каузата тук, между другото, е ясна. Споделяме музика, емоции и култура. Но защо е важно всъщност да се споделя музиката? Кажи ни. Музиката трябва да се споделя по всякакъв начин, за да може да достига до повече хора и да достига до важните хора, да достига до всяка една публика, тъй като музиката е това, което малко или много в ежедневието ни доставя радост и ни откъсва от проблемите, които имаме. Така споделяме нашите емоции, които са вътре в нас и ние по този начин се изразяваме чрез музика, музикантите. Тъй, че на другите хора показваме нашите емоционални състояния и се радваме, когато те ги разбират и се кефат на това, което ние правиме. Столицата ни помага и дава повече поле за изява на хора като нас, на по-младите музиканти, и много се радваме все повече, ако може все повече такива събития да има, да ни дават поле за изява, да правим повече музика, да показваме на хората какво правиме, и това е. Трябва ни повече сцена, трябва ни повече място за изява от конкурси, фестивали, всякакви такива неща. Трябва продукции, концерти и нещо, което да развива класиката и изобщо музиката като цяло. Трябва ни просто място за изява и да показваме таланта си. Споделянето всъщност може би е смисъла и живота на твореца да създава още и да се случат хубави неща. Да създава още и още в името на какво? В името на музиката. Това всъщност е най-важното. Музиката да не е обвързана с нищо друго, освен с чувства, с усет, и тогава е истинска. Споделяме музика, емоция, култура е проект в подкрепа на българските музиканти, българските творци, българската култура, българската музика. Тя е в подкрепа и на София за Европейска столица на културата през 2019 година и ще продължи още 9 дни. Утре ще ви очакваме в пространството пред НДК. Благодаря.